Той споменува от това вече. Абе, дай да си правим първо нашите, те да ги видят. Добре. Ама наши киноти си, аз се разделям от това. Айде. Това е за финал. Дай да си направим. Зак, ако искаш му ги направим тия с теб. Чай, първо ги направим тия, къде си му с... Да те да ги видят. Добре, айде ще ги направим. Айде първо с правенето. Айде. Айде, Иване. Айде, Марги. Айде, Марги. То срещу сам. Са. По-пред, Марги. Сакай ти преди пак, аз съм силно продължи се плъзна. Аз нямам там. Ай ще трябва Прави геймер. И правя соло. Си остави ти. Марке, това да нямаш нищо към преди да гледаш. Не, аз тръм към тях. Там едно е тук, което се бита. Цак, обръщам си тръм. Чакайте да отидем, който трябва да влезе аз на средата на бяга. Трябва да знам, че си ще не, аз казах, че е прекрасно на други. Ей, тук сега всички участват. Така се мешаме всички. Айде, май. Не ми няма всички 9 човека са мешани. Всички се мешаме, така всички се мешаме. Ама не кухълки човек. Не си дей си момент. Сега вижте, аз оставам най-отпред. За мен... Слушайте са. Ей, мълчи, стига човек, дай да... Седайте назад. Виждаме аз. После Иван. После Иван. После Маджар. Слушайте, гледайте, Маджар ме лови. Точно бито. И почваме. Аз. Айде. Вие назад. Пам, цак. Сега тук правим. Пам. Ще тогава правим. Не, само те. И сега тук стане без Това нас. се бива, цак. Сега тук правим първо кубо. И аз след И тук ни прескачи. разкачам ги двамата. Това е предно Там само. да е високо. Влизам соло. Игра соло. Да. Това е. Но после да оставиш само, ти оставиш двата и се възстава. Не, слушай са. Затвори малко ще бъдеш. Сега какво правим? Айде, Иване. Добре. Виж го фащите. Аз отивам. Той фаща, вие трасте как се прави. Давай. Става М, виж? М. И аз сега трябва да фана само. Ти моля, я пробвай. Цак, и правим Т. И така показва. Ей, ти трябва да излезеш с един фотоапарат. Аз ще съм фотоапарат. Да, и ще ти сложим до апарата и ти идиш. Ето от другия къде е с... Къде се сменяме на те командата, виж. Значи това рутин, къде го танцуваме с... Не си казваме, не си имаме. До тук всичко е така. Значи, дигаме. Това е колко се смали. Него. Значи така. И после се дига. И от тук дигаме и правим по един ден. И тук влиза. Аз почвам Наймис. И продължаваме. Там Деласао, Наймис. Това правиш от самия край на Деласао. И почва и оставам с 3-4 Деласао, аз се приближа с тях, ще тръгне към тях. С Деласао да се влезеш ти зад мен. И по себе с Деласао. Там е заедно. Ти като виж, че тръгвам си с първия към тях. Само се дори. Сега ще отиваме на това практическо музика. Не, Майстор на това. Тук пак средата се отваря. Супер много да го казваш. Айде.
да, бъде побърк. Дай го правя един плес, виж, чакай един плес. Да, тук това беше. Марек, отзад направиш ли така ще добре. Айде, да, Марек, про. Аз трябва да участвам, защото не се знае къде ще побирам първи. Ей, ще го правим това да отиде където го каме, това не бъде батъл. Да. Но със сигурност сте първи, бе. Я ги пускам. Ми, кой каже? Кой да? Тънгото слушайте всички за тънгото. Аз съм си бойко с техни доси. Добре, човек, това е Супер комичен, брат. аз тук го изкарвам на... Тук го изкарвам да остави си на спорт. Сега? Какво бе? Не. Много ще е яко, като започвате с тези рутини, директно започва бе доста рутини. Защо? Защото много яко изглежда, много яко да започвате. И другите въобще не знаят какво е. Защото ти правиш рутин, след някакъв лист да правиш бе. Това трябва да направим всички. Това трябва всички. Тънгото ще го правим всички. Сега ще дай да синхронизираме. Добре. Значи, едно, две. Аз съм сам. Аз съм сам, бе. Гледайте, айде да правите, бе, де. Айде всички да гледат какво ще става, де, защото това предния път си казваме да правим на път за технично да правим. Ей, и това може да направим след път как си говорите, толкова ще правим с команди. Вие двамата сте вътре, нека друг бъде като цикъл. Ма ние имаме и край. Това ще е няма си край. Какво трябва? Аз минавам. Закачвам. Аз го вдигам на ръце, лово моя таска. Дай. Не свеса си ни. Ще стана, че е вник. Да се пепак. Добре. Двамата върхове. Така е да правим това другия. Къде Иван те може? Може да правим това. Хайде, не. Да, бе, аз се върна. Ай, ти цял досик, че черноста. Ай, ти че не гинки си, като си как като си о музиката. Дай го правим човек. То се живат, как не? Айде, брат. Айде, брат. Чакай, не. Така, Давай, скараш, няма да идем. добре. Защото го ударихте тук предния път. Аз ви дърпам напред, бе, човек. Ние да спираме. Ти дърпай на десна зона. Нали рутина? Абе ще марки не ставиш ти по средата само на два. Ние се размираме да А той ще стане по средата на два и ще кара соло след това. Слушай, Аги? Да. Я ли как правят? Так. Аз ще направя по-хора през това. Да, а ти без напред, те само става. Да, бе. Я за че не само получи. Чай, А ти влизаш и при тях. И само ставате след това, не ще влезе. Да, става си казвам.
4. Не, само спочвам. А, добре. Де? Най-тече забравя. Добре, 3, 4. Да. Ти видя ли откъде го правят? От някакъв гръб, че влизаха. Да, аз виждам това. Абе, да. Не го знаеш. Дойдете бе, де! Ние така ще се разминем, в принцип, така се... А той ще е в средата, ще скача на вас. Аз мога напред в другия. Добре, така ще минеш напред между нас. Защото ние се разминаме. Така. Значи ще е много яко. Вие само след това да станете и той като прави, всеки само пляска по едната ръка. Цак, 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 той демек прави смол, цак, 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 цак. Ако може да не. Не, по-добре си. По-добре. Добре, да. Не, без това се разминаваме. Това е 3 часа с теб. 3. Ние може. Ето това е ножите. Но ние от него май няма много хвали, аз просто. Това има да е. Аз трябваше да ще фана това. Това не ще ти кажа. Ето тук че. Така го правя, ето тук вече. Кое е това? А, това е... Това е. А, да. Това. Ето тук вече, колко 3. Айде, ако искаш да правя още. Ай, Кажи ми, знаеш какво? Направи си докъде си го правиш. Правиш си го докъде си го правиш, аз ще си все едно стигнеш тук. Тогава просто скачаш на това и да тръгне направо от тук. От тук, защото това да го си окей, не ще бъде. Добре. Значи прави си всичко, какво си правиш, скачаш. Добре, няма проблем. Добре, айде да го Цялото да го правим тук. Не, беше другата ръка. Става. Сигурен съм. Да, беше. Не, ти му можеш това. Точно главно. Не. Аз беше друг. Сигурен съм, че става лобър. Сигурен съм. Ей, колко са. Не ми хода. Абе, точно така. Какво се така ли си меси? Гледай, какво друго? Ей, Вале, нека телефона. Може да ти звънем. Може да го чуем. Абе, ще ги направим, ето тук, знаеш колко ме гадно. Влизат ли? Косни. Аре пак наша, може да влизам. Чакай сега. Димчо. Да го фанем. Бяхме кръстили Фаренето, техния и Ноя. Ей, бо. Аре, пиши. Ще ти тук бе, някакво. Тук е. Нещо пак. Върши тук. Да, Фаренето. Много ясно се отпълва, Джо. Ева, няма кошни кръстове тук. Няма да пуска вики. Па стой ли гледаш? Може тук, как трябва да видим как. Аре, правим новия вид. Значи къде трябва фона? Новия или... Чакай да го пробвам само. Свий само. Как само да си го правя? Новия да не отваряме. Къде е това тебе? Той ще е първи век. Да. Ами тук го тръпнахме това. Ага. Правим так. Значи казвах се това. Аз съм големия брат. Тук го правим. Айде го направим само това. Ти коя казваш какво? Ще си лошно на карта. Моля, момче да се яви с коледалата. Било. Ей, какво става? Там можеш ли да се държи? Аз да. Не мога. Защо? Да. Дай го направим само. Айде, добре, цел. Цел тук да направиш, ще се смеят. Да само видях и... Аре, параста. Само тук да казваш.
Така? Ей, Марги, ова правиме... Ей! Дунат, так. После ти почи. После време не смучи. Айде, майка. Айде, Марги, айде стима. Тук да ви питаме, бе. Аз го искам. Това е новия? Айде всичко да кажеш, кои да дигнеш и всички се обикарам. Тук да си обикарам. Айде, име той маджара ще имаме си това капче. Не дей, не. От тук той ни прескача, прави предното. Дай се, дай горе. Айде, той отвори чисто. Аз се бъдем, Да направим отваря. Да направим отваря. Че купил ли пената, това са. Айде, вие? Да, сега тук си скача, тук мога да направим ние го смених. Ама покажи. Да, тук го смених. Това беше. Абе, дайте махне това са пъти. Да, аз това да Ма ще да пак да Да, събира. Да, аз ще бил. Него е аз си справил. Чакай, да Еле, я знаю, дай малко. Това. Аз сега си кажем. Моите много добре. това те знам, бата, тая най-добре. Знаеш? Това тара, помоли. Какво ти слагаш? Ето. Не пивай. Ага. Я да ви е това? Я ми са моите. Гледай за какво пише отзад. Old school. Old school. Cool. Само майка. Айде, ги правим тия четирима така, бе. Айде, момчи. Давай. Правим отваря. Айде. Крути, бе. Да, бе, да. Той само за си. Чай? Гледай сега, гледайте, това са ми си моето кърпа. Браво. Да, гледам. Ай, виж какво ти бях врати, бе! Само си изгубих на трето. Не, нямам ще ти получение. Това, то, пет. Айде. Айде, пъснем вътре сега, нека ми се. Малко отбънки ще пустят. Ето все пак е... Кой тропа, бе? Дай пушката! Дай пушката! Айде, да направим отваряне. Кой троп? Сега пак ще правим отваряне. Това
А, то наши? А, да. Може, а то ще прави? Дай, то ще поправим. Порете! Кой бе? Стига! Ало, брати, бе! Айде, човек. Айде, давай. Ей! Аре, пробваме така в жената. Първо, второ си пробва. Кой ще? Ало, отключете! Това се е мова, висиш. Стига, бе! Да, направо. Айде. Айде, чак. Знаеш, сам минута и какво ще науча? Не, дай го начало. Няма какво е! Айде, не може. Сега ти сетиш. Аз тръгвам ти тръгвам второто. Беги! Да има тайна вечеря. Да ми е вечеря. Точно това. Марко, сменива. Гледай. Какво? Ти? Ай, той ли час? Не, Маргит, това е много прашно. Сега, Марги, чакай малко. Без това няма вода. Мислиш, хора, перспектива. Аз тук постоянно кога си? Значи така. Само че минаваше на глава. Не, завъртахме се, просто гледай това палиш. Така да държи. Беше точно. Ей, гледайте бе, Дева! Влиза ли това ли правя? Значи тук идва му. Те го фащат. Не завъртиваш. Ние минаваме от тук. После скача така. После така. Не трябва да ви се наличаваме. Да, така. Така, ние имаме правилно. Има ли правилно след това? След това ще бъде запалваме така. Да. Так. Да. Значи, чакай. Не, беше така. Значи, той тръгва така. И ние се оправим. Яо, останахте. Седи. Ооо! Стъпили, баце! Муч. Аз не мога да помня. Влезни. Не, първо. Да. Правихме така. Влезни, пуска. Ай контакт. Пускане на глава. Става. Вашите ми контакт. Ай, контакт. Това знаете ли? Абе, това е много. Абе, заедно ми. Нашата трябва да малко ще дойде. Може да направим един. Ай контакт. Даже си го хвалете. Добре, виж. Не мога да се пусне днес. Само един трябва да си направим, Марко. Поне един в тебе. Ако се късваме, ще правим други. Аз ще се късвам с това. Позиция, бе. Айде, пробваме да един, че ще кажа. Ще работа се аз сам това да я потвърча. Да, не, това го направих, аз мисля, че ще си направим стане. Ай, синче. Според мен няма се правили килки. Смисъл само си ги Само да го направят вълза. Аз да ти мина само по тебе. Ти да фанеш трите двама, да си фанеш. Да, това трябва верно. Това трябва да го видите. Ора, Са. Ето, много време завършваме двама така, вижте. дай се обърнем на там, че така не по имаме едно такова. Точно на този където почахме сега. От гръб как се прекарваме каквито. И излизаме до тук. Да, нали огледало, бе? Не, точно така. Аз това се помърча да ми е на дури как даш. Значи отиваме да. Значи, едно, две, ръките. Аз минаваме така под него. Аз то не се права сметка с така. Да? Така, и двама човек трябва да така свантия. Аз ти само да ми покажа. Аз няма да правим. Да. Точно така се трябва.
Кой ще? Не, не двамата, аз съм на оркестър. Аре, Лючо! Нека да трябва да го направи. Може ли аз? Като го направи, един минава, после минава в център. Един минава през кръга. Какво ще първо? Монстър, марафака, ере, даре! Значи, като го направи това, После ти направиш да мене? Само. Остават си кръга и някой. Не, аз нямам мога после на Аз? Откъде? През кръга, по тебе или отстрани на тебе? Ма не, какво ще правиш? Ще кажеш пред Ма не, Маджар може да излеме. Аре аз? Не, Марто, знаеш какво? Ако искаш аз да запия такъв фриз, защото това няма смисъл там. Ще не може ли се? Абе, дай ми нищо, нещо. Ама ти, я кажеш откъде, Ако искаш аз мога да направим това. Ей, чакайте се разберем кой ще държи първо ръцете, не кой ще ги дава. Аз? За какво? Да направим двамата. Ти можеш. Аз имам добре. Аре, ето Рики можеш. Ей, Беро, А може да правиш два пъти? Два пъти. Ще го направим и аз и той. Двама ще минат през мен, двама ще минат през мен. Два на два, да. Да, два. Ние иначе направо, значи колко от че прави? Едно направо. Едно на шайка. Едно, две, много стели. Ама трябва да далече или да чуки сега още близко. Да, бе, ние сме отсигурни, много далеч. Трябва да на раздалечение, трябва да две крачки ще да. Не, аз тук ще направо ще тръгне с телефон пред. Абе, само Марко да го направим. Да, само Марко аз по-добре. Може си запалим ръкавите, сложи номер. Я да минаме през това. Аз ще направя така. Аз ще така. Може да си запалим Значи ръкавите. минаваме. Не, е така. Така, да. Айде. После какво? Бавно са. Минаваме. И тук какво? Тук минаваме. 5 секунди. Ако искате след това, също една двойка. Ама аз точно така казах, 4 човека. Да мине няма. Още една двойка. Айде. Най-накрая само Оставай да минем, бе. Вие ни път. Още пъти. Да, този знак. Накрая 30 човека се направи така някакво. Не, накрая само някой. И най-накрая преди само някой. Мы оставяме всички. Само някой върти на ентис и падаме всички на земята. Иван, И пирот. И пирот. Ама всички падаме на земята накрая. Кой е добър пирот? Това и хубав най-вече. момче му клопира, ти имаш клопира. Добре, моля. А два ля курва можеш? Аз мога да че такова му викам така. И аз мога да правя от тази двойка коробка е пак така. Ще падаме ли всички накрая? Абе, знаете ли какво да направя? Знаеш какво? Много бърза глава. Ерче флер и е така го спри. И ние като видим всички ще падаме на така. Добре, вижте на вас история. Абе, момче преди пиро всички падаме. Обак ни какво прави само един да мине. Това е много пренатрупано с колона. Можете да го направим. Оле, да не се буши. Сега, да си героите стане, край всички човека. Това ще стане... Аре, ма направо да минаваме. Аре, само минаваме. Виж следващата човек. Ти, Иван. Маги, ела си Ето аз минал тук. Ела си фани тогава. Айде, Фани си тогава. Айде. ама чакай за два пъти да го направя. Два пъти ще го минем сега, само. Значи, ето два пинал и после пак още един ден пали. Или сте вторите си план? Давай. Пак си два. Добре, се правете още от Любчо! Ей, аре бе! Любчо! Стига се така, правим не сериозно сега. Давай. Видиш ми горе за сега. Цак, първия път. Ние тук се пускаме и Абе, Марто е право дедмен, не през ръка. Ама точно така ще направя, обаче да си много близко. Ще изчакайте ма. Добре, я дай ние да пробваме.
Добре, я дай пак нещо. Кой чука, бе? Това е ростик още. Ама трябва... Чак сега, аз това ще ми е сатани път. На втората, на втората. Не, ние сега съм един път да попробваме с теб, защото аз не трябва да ще видим. Абе, той ние ще сме първи, айде дай там. Абе, знаете ли каква идея ми до тебе? Значи, по-бавно. Абе, знаете ли, с един човек обаче, знаеш как един път насам, после обръщате ръцете на обратно. Абе, а да не мога да направим направо с един цял човек. Ооо, е така като такова ли би се правим, Бате, хора! Сега вижете се най-ей. Сега виж, Не, пърляме изчета е това ти удар, те ще само това прави. фащаме го. Ама това много високо ме дава. Да, можеш да направим така. Штрак. Ще скарам, мама, ти си Спръгаме! Ама как си го впаш? Аз ще го държа, ти си какво сте да вечерта? Аз ще правя да бъде по-щичо, ще попал. Ама само това ще правя, нищо друго, нали? Да, бе. Ти си да мен. Ама лекси да сме далеч. Не, по гръб настрани. Не бе, не бе. Що бе? Не, чакай. Завърти се на 90 градуса. Айде, фащите го. Само че някой яки че. Са, първо аз си... Може да минеш по тебе това да не... Мисълта ми е първите двама минават с ръцете, а вторите директно с него. Дай го спръгаме! Ой, знаете ли какво е? Това темер, само на къпна. И това се трябва да го вторим в другото кръв. Ей, после на това. Значи, като мине... Гледайте, слушай, ти спопадат! Слушай, Това ще пазим за ефект. Шет бомба. Тихо е! той ако чичи и ако му дигнат само на така после нагоре и го пуснат, той такъв ще се точно е така отгоре ще ми. Коректно. Да. Аз не мога да си представя нищо. Чакай, Чакай. Дай първо това е много як идея. Аз вие че вълка няма да отворя. Той? Вълка? Донци ли? Той това? Йонци? Вълка? Аре, какво ще ме правим? Шета по нос. Аре, шета... Ако някой... Легни по гръб. Ако някой познат да кликна на някой номер. Водата дойде! Да, майко. Дай ми го! Ама правим телефон. Абе, ние се баваме, ама без вода бе ще разсира. Дойде, ще дойде, айде, дай да правим. Аре, правим стърка. Аре, Марко, прави руци. Айде, дай да правим тортин. Аре, тортин, Марко. Май натам ще го направим. Натам, да. Дай да минем. Айде с шеда. Аре, си взем само да. Айде, фани, брат, шеда. Аз ще ще правя да разръщи майка, както тя ще минат малко да пробвай само 10 минути. Първо е ръцете. Или първо 9 минути. Само те ще минат, няма смисъл да минат. Днес ще ме видели с човек. Абе, по-добре просто човек го обясна. Първо с ръце, кулите ще избухне вече като човек, това е Man most trash 2007 Септемвър. Абе, чуйте бе. За идеята с телевизора, чуй какво вика си, това мога да направим после телевизора, те така само го качва. Да, ама слушайте, това е идея. Този става нарече. Все едно пази дома. Първо ти не сяда от него и ти спечелва. Смея да ще пробвам смея, мога ще ще Как ще стане, че аз ще направя така него, да го смачкам и ще си извадя телефона. дайте пробваме това ще преминах, какво ще Айде, времето. Аз колко работи минах вече по друга години, аз ги правих. Абе, аз не съм така. Не. Абе, сет ти си много! Ей, шет, бе! Чакай малко. Супер! Аре, по-сериално! Маргарита, дай да правим нещо, да се губим време. Ако падне по колена на отвотема. Няма да разпозна. Ей, да, може да разпраш това от успех. Айде, падай. Аз трябва да гледам.
Ама не е толкова. Не толкова си бавно, бавно. Не толкова. Ама виж, ще заровявате ли са? Не. Айде, чакай, ще само да застанеш и ти кажеш. I'm going deep on the ground. Не ме разбираш, Иван. Трябва да се срам. Добре, айде, Крато го за рулете снима! Ние ще го направим без рулет. Слушайте, Любче, трябва да пусне пари за мока, как му дойдат надолу да падне картена. Добре, и залюляваме първо на 10. Айде. Чакайте! Бавно, чакайте. Не, Айде, дай. нали да го пусна? Не го пуски там. Не, виж, трябва да го пуснеш чак когато тръгнете. Слушайте, Петя, слушайте. Тихо, бе. Тихо. Айде, тихо, бе. Тихо. По-добре там. Не, искаме да го направя така. Той минава, те го минава така отгоре, тук му пускат краката и той пада, че той продължава някакви движения. И втория път вече мога да скоя. Виж сега какво става? Ти си Правиш само това. Ти си влиза. Да, те минават тук и ти оставаш долу. И те го връщат наобратно обаче над тебе и вече ти... Да. Това не го ли има? Това го няма, бе. Така където е, така. О, Бориса, това е. Това е Болт 2000 го правят. Кари, бе. Ама през ден мен ли? Айде, пускай музиката, ама смисъл да му кажа Добре, а ти не можеш? Добре, щом го има. Добре, ти, щом го има, не може как да го оставите. В смисъл, ти минаваш на мен, оставаш е така и те го поставят върху теб, да си го прави някакъв филм след Да, това си е да минат две двойки обаче. И да остават кръг и някак да мине през кръга. И така. Аре, да съвсем максимално, защото деня преди джема го правим. Добре. Деня преди джема го правим. Все пак трябва да се да не го осъзнявам. Да. Ай, добре, с ръцете две двойки да минат така. Айде, момче. И да направят скръч и някой да мине по средата. Сега ние първили това да снимат. Слушайте, един път се обръща, така и после като се връща назад, където минава през това. Айде, връщам върху. А твоето вторе Три и... Ей, не ви сабия! Значи не искаш да той за те трябва да правиш. Мада ме се потопи. Ма то, аре човек, той так чува. Ама правим го пред тях. Добре, хора, ей така. Нека да се скива в мен. Дай там, давай, дай. По-добре на страните да имаме 100 Вижте, минаваме, пускаме се и ето го правим по изрез. Те минават. Само чак